Междувременно стана ясно, че вътрешният министър пътува към Странджа, за да посрещне 20 екипа турски пожарникари с техника, които вече са на наша територия и са готови да се включат в борбата с огнената стихия. Иначе какво се случи днес? Жители на ямболското село Воден започнаха да се евакуират сами, след като огъня доближи селото от 3 страни. Местните хора твърдят, че няма достатъчно вода за пожарните автомобили там. А вътрешният министър нареди на място да отидат и водните уредия на жандармерията, за да помогнат в борбата с пламъците. Каква е ситуацията към този час? Ще разберем от Георги Манев, който следи ситуацията на терен. Георги, слушаме те. Здравейте! Преди буквално минути се завърнахме от село Воден, където жандармерия охранява самото населено място. Това, което трябва да кажем е, че да, наистина има нужда от помощ, защото може би виждате зад мен има 2 нови огнища, които са буквално над селото. Хората са стресирани, защото